Ще играем на една Traffic Roader. Мисля, че съм играл и в канала един. Хора, сега ще играем 3 игри. Тази седмица ще е малко кратко. Колко кратко? Аз съм печелил мотори. Сега става вече на 1 км. Би трябвало да видите само горе в това. Десно ъгъл. Едно отгоре. Не мога да написати. Ооо, но. Първата игра свърши. Ще изиграем 5, да? Малко по-дълго клипчета. За тази събота от 7 часа, както ви обещах. Винаги клипчета ще са от 7 часа. Да ви кажа, влизайте, ако искате в Brawl Stars клуба Соничето. И там, ако влезна поне един човек, и аз ще влезна, пак ще присъединя. Но още никой не е влезнал и никой няма да влезне като гледам. И затова трябва да се присъедините. И аз тогава ще влезна като присъединя. Президент е Purple 12. Да не кажете на игрите Purple 12, защото тя нали е една от приятелите, където искам да играят. Аз съм махнах и тя беше още 3 игри. Сега набираме, няма количество. Сега е времето да ви напомня. След това видео и се абонирайте за канала, като натиснете subscribe. Загубихме пак още 2 игри. Трябва да се знаете сега. Набираме и после ще спрем. Опа. Спадна злома. Сега... Бързо. Много интересно става тази игра. И това беше от видеото. Ето само да разгледате коментара ми. Да се събирам за... По принцип искам да събирам за тези. Но ще събирам това е този.
30 000. Аз имам 9 000 горе. И хора, чао! Абонирайте се за канала и чао! Да ви напомня, това ми е първия мотор. Ако долу в коментарите пишете на Brawl Stars, ново клипче на Brawl Stars. Ако искате, пишете.